Дарси тажна. Затова що играчката и го качих горе. Чекай да покажем на Майя. Нека да качих играчката. Дай го там горе. И сега е тажна. Сака да й го дадам. И сега съм Милкова. Не съм Милкови, не ти го давам тази играчка. Имаш други играчки. Шо? Шо да ти го дадам? Дали играчка? Дарси? Да го вземам ли играчката, Дарси? Да го взема ли тета Фиданка? Не. Не го взема. Ако ме послушаш, ще ти го дада. Айде видим колко ме послушаш. Айде. Чекай сега, трябва да ме послушаш нещо. Чекай, застани. Качи се горе. Качи се тука.